И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Асасин 14 и днес ще ви покажа как можете да минете да мес много бързо. Сега чакате да зареди. И като ви зареди, правите така. Така, натискате тук и хайде, така. И ето това ви е мишката, там, онова синьото, само. И цъкате на плей. И задържате ляво копче на мишката и влечете мишката до червеното. Ето. И може да се излизате покрай черното. Дами и господа, след малко се връщам. И върнахме се. Значи, задържате ляво копче на мишката. Задържите. И влечете. И като видите на червеното, аре бе. И идвате тук и пускате това копче. Така, това няма да го правя. И ето, задържате, влечете. И ето, минавам си покрай черното и нищо не става. И пускате го пак и пак. Дано да ви е харесало, коментирайте, оценявайте и чао! Чао! Чао!